Дигиталните съседи. Това се казва висок стандарт. Дано живота ми се промени. О, не бившата. Леле, много извинявай. Аз просто се снимах. Не, няма проблем. Добре ли си? Да, казвам се Алекс. Аз съм Луна и съм топ инфлуенсърка. Може да ме следваш навсякъде. Ей, кой е сложил тази филия от тостер в електрическото табло? А дали ми е добре изпечена филийката? Ей, мадам Верона! Само с теб ще се занимавам да ти оправям щуротиите ли? Този вход ще ме побърка. О, това влиза в TikTok. Къде се забърках? Спокойно, енергията се пренарежда. Моля ви, трябва ми ключът за мазето. Ох, какво сладко кученце! Взимам си го вкъщи.